Европа – континент на древни граници и модерни амбиции. Преди 2002 година правенето на бизнес тук означаваше навигиране в хаотичен лабиринт от над 20 различни валути. Френският франк, германската марка, италианската лира, гръцката драхма. Беше истинско икономическо главоболие. Но на 1 януари 2002 година главоболието приключи. 12 държави, една валута. Еврото се роди. Технически, еврото стартира през 1999 година за електронни преводи. Но революцията на парите в брой се случи през 2002. Държавите учредителки моментално отсветиха картата в синьо. Германия, Франция, Италия, Испания и Португалия. Страните от Бенелюкс – Белгия, Нидерландия и Люксембург. И останалите, които завършиха групата – Австрия, Финландия, Ирландия и Гърция. Над 300 милиона души. Внезапно обединени от монетите в джобовете си. Но картата далеч не беше завършена. Еврозоната започна да се разширява на изток и на юг. 2007 година. Словения става първата бивша комунистическа държава, приела еврото. 2008. Средиземноморските острови се присъединяват – Кипър и Малта. 2009. Словакия влиза в играта. След това дойде Балтийската вълна, която оформи северния фланг. Естония през 2011, Латвия през 2014 и Литва през 2015. След дълга пауза, експанзията се възобнови. Януари 2023 година. Хърват се интегрира напълно в еврозоната. И най-новият член на еврозоната – България. От 1 януари 2026 година България стана 21-ият официален член на еврозоната. Но ако погледнете картата отблизо, ще видите някои странни изключения. Територии, които използват еврото, но не са в Европейския съюз. Първо, микродържавите. Чрез официални парични споразумения Монако, Сан Марино, Ватиканът и Андора имат право да издават и използват евро. Малки точки от синьо богатство. Но след това идват бунтовниците на Балканите. Черна гора и Косово. Те не са членове на Съюза. Те нямат споразумение с Европейската централна банка. Те приеха еврото едностранно. Просто решиха, че еврото е по-стабилно от техните собствени валути и го приеха, без да искат разрешение. От политически експеримент до втората най-мощна валута на Земята.